Автобуса пътувал по маршрут Турция-Украина, когато бил спрян от митнически инспектори от отдел борба с наркотрафика. В хода на проверката е открита допълнително изградена котия тайник между задните оси и патеката в пътническия салон, която съдържала обвити в черен елон и кафяво тиксо пакети с украински банкноти. Общото количество на откритата валута е 20 милиона украински гривни, поставени в 10 пакета. Левовата равностойност на разкритата валута е около 1 милион писмените си обяснения водача на превозното средство заявил, че пакетите са му дадени от непознато лице, за да ги пренесе до Украина, като той сам ги е поставил в автобуса. По случая образовано до съдебно производство под надзора на районна прокуратура Русе.